Аз съм майка ти. Това е моето... Пълно педалче. Това е Свинята майка. А това е... Млякото, което баща ти търси. Прасето аутист. Татко закачва снимка. Мама прасенце и татко прасенце има. Много грешки направени в този свят. Нека да сложим тази грозна снимка от нашите грешки на стената. Остави на мен! Не знам защо 68-я ми мъж си мисли, че ще може да направи такова нещо този дебела. Аз съм специалистът по ремонтите. Единственото по каквото си специалист е да се плюска като ненаситна свиня. Разбира се! Ще закува пирон В теб. окача снимката. Добре. Нямам абсолютно никакво доверие на тази свиня. Единственото, в което съм уверена, че ще имам още една раздяла след малко. By the way, отивам да ти изневерявам и повече няма да се върна. Чао. Леви, не разхвърляйте. Да разхвърляме? Хо-хо-хо-хо! Довиждане. Ма ти какво очакваш да правим? Може ли да ти помогнем за снимката? Само ти, Пепа, не искам гейските ръце на Джордж да се допират до стената. О, ми трябва метър. Току-що даде Пикси примери корема и загуби всякаква надежда за фитнес и отслабване. И молив. Не мисля как молива на главата ще помогне на аутиста да реши проблема. Тук ще закова пирона от неизвестен происход. Не, дади, закови го в мен. Хо-хо-хо-хо-хо! Сега ми трябва чук. Да те чукам. Отдръпнете се, деца, и гледайте Майка ти. Прасенце ще закове пирона в стената. Или на друго място, не е сигурно. Подни стената, моля, не искам тия грозници да ни седят там. Ти си там, ма пача мръсна. Глупава Пепа. Лесна работа. О, Току-що свинята дебела щупи стената, за която няма пари да плаща. Тади! Ти счупи стената! малка пукнатина. Снимката няма да я покрия, ама определено корема ми ще. Пукнатините се виждат, тате. Да. Чак сега ли осъзна? Ще ги запълня. Да не нацапаш, тате. Единственото, с което мисля да нацапам е мистериозното ми кремче. Излиза! Дади Пик е толкова дебел, че щупи стената само с теглото си. Дади! Ти наистина бутна стената. Добро утро, свини. Дали мама ще забележи? Много ясно, че ще забележи, не го ли виждаш и ти? Какво правят? Тези малумници. Surprise, motherfucker! Татко трябва да поправи стената преди малко. Аутиста глиган. Да се върне. Тухла, моля. Джордж, махни си гейските ръце от тухлата. Тухли. Така, време за кремче от неизвестен происход. След това той измазва стената. Хо-хо-хо! Нека сега се омажем с супол. После татко прасенце Взима супола. Леле, саполивите аутисти са радостни. Чисто нова. и стената, Осаполена. но погледнете колко е разхвърляно. Същото като в газа ти. Чистим преди мама да се върне. Първо татко прасенце къпе Пепа и Джордж. Викам полицията, това е незаконно. След това дади Пик си бърка в газа, докато Пепа почиства. Свинята майка е тук.